E com está agora, Asmo Suave, VSSP Gaming e Dnes. Dragi dami, господа, ще направим едно подкаст в компанията на Крис Пумпала. Ще си Уста. поговорим малко за една много интересна тема, но преди това, естествено, не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате за канала, като ударите камбанката, да оставите едно коментарче, какво друго сте видите от SP Gaming и да проверите линка в описанието за към канала на Крис, да отидете да се абонирате и за неговият канал и да изгледате клипа, който ще бъде и там. Днешният ни подкаст, драги дами и господа, ще бъде на тема завистта е лошо нещо. Тоест, ще си говорим за завистта в средите на контент креаторите. Тоест, в средите на създателите на съдържание. Като цяло, Крис, да започнем с темата с това кой завижда. Според теб, кой е човек, който завижда? Може би човек, който завижда, е човек, който, например, вижда някой, който прави повече от него в някаква сфера и вика, аз мога по-добре, например, или нещо от този сорт. Той му завижда се повече, хейти го, например, казва му някакви, нали, прави му някакви лоши неща, да, казва му някакви лоши неща, нали, вика, аз съм по-добрия, аз винаги съм по-добрия, виж, той може да прави това, ама аз го правя по-добре. Това е завист, според мен. Това е завист. Да кажеш, например, някакви неверни неща също, е пак завист за него, за този човек. За тебе какво е завист? За мен завистта Човек, е който точно. завижда. Като цяло за мен е завистта си, нали, завистта, която всички познаваме. Тоест, ти виждаш, че някой прави нещо му се получава и това те кара да го мразиш, но кой човек, който завижда, всъщност е този, който го е страх, според мен. Това са слабо психически хора, които ги е страх да опитат да направят нещо и да дадат нещо от себе си, а им е по-лесно да правят или това, което някой друг е правил, или да хранят това, което някой друг прави в момента, т.е. да му сипва, да го хейтва и така нататък, защото те не могат да го направят. Обаче, Крис, как се преодолява завист според теб? Да преодолеем завист. Да, как да преодолеем завистта? Според мен, единственият начин, по който можеш да преодолееш някаква завист, е просто да не гледаш другия човек и да правиш собственото си нещо. Защото ако гледаш този човек какво прави и ако завиждаш, ти няма да правиш нещо продуктивно, освен да му викаш ха-ха, той не става, например. Направи това твоето нещо, което е, нали, направи твоите неща по твой начин и може би ще успееш като този човек по твоя начин, не по неговия начин, например. Според мен да спреш да завиждаш е трудно. Да, трудно си е, защото, например, виждаш някакъв човек, който прави повече от тебе, прави, например, повече гледания, повече пари. Или, например, в някаква друга сфера, например, повече пари, повече хора го харесват или нещо от този сорт. И на тебе ти става гадно, че, например, това внимание не отива към тебе, а към ето този човек. Направи си нещата, направи си собствените неща по свой начин и може би ще има хора, които да те забележат. Поред мен така се преодолява завистта. По принцип съм подкрепям мнението, че но като цяло, според мен един начин да се преодолее завистта е всъщност да се спряка конфронтация към този, който реално на го ти завиждаш или който ти завижда. И от двете страни обратно, защото, примерно, нали, няма да назовам имена, но и двамата знаем, сега, примера, който ще дам, и двамата сме напълно запознати с него. Не може, заради нея пуста завист, ти, знаеки какво е направил един човек, колко труд е вложил, колко време е вложил, колко желание има и какво старание влага и така нататък, да отидеш и да му кажеш, че това, което прави, въпреки гледанията си, май той прави някаква шмекерия за тези гледания. Или на стрим, примерно да му кажеш, че той се ботвилва, като има 15-на души на стрим, но пише ли 5-6 души. Пример. Примерно. Нали? И като влезеш в пряка конфронтация с този човек и го питаш, добре, пичага, ти нали знаеш аз какво съм направил, кога съм го направил, защо съм го правил, по колко време и така нататъка, пичагата много бързо почва да му се чепи пето и да осъзнава, че е в грешка. Но завистта не му позволява да си признае. Така че според мен е начин да Той преодолеем. се повече отрича, че не е Абсолютно. така. Абсолютно. В никакъв случай няма да си признае, че е така И човек. когато му направиш пряка конфронтация, когато наистина го затиснеш в ъгъла, той или те напсува, Или бяга. което показва, че ти си прав в този случай, или просто, например, в Discord група или някъде, затварят. И това е. Това Директно означава, че ти си прав. изчезва.
Това е означава, че ти си именно, прав. брат. И газетата завижда и в момента, когато още повече и ще почне да вижда още повече. Да. Добре, Крисче, като цяло следващата част от нашия подкаст ще бъде какво да правим, ако завиждаме или някой ни завижда. И според мен това, което можем да направим, ако на нас ни завиждат, според мен няма смисъл в такава ситуация, не като предната, да влизаш в някаква пряка конфронтация, да се караш с човека, който ти завижда и те ролсва и така нататък. А според мен е по-добре да му дадеш на него някакъв вид стимул, да му кажеш, е, братле, виж, аз правя това, на мен ми се получава. Няма защо да опитваш и ти, ако смяташ, че няма как да го направиш, да ти се получи и на теб. И като цяло да му дадеш насоки към примерно това, което му харесва, да се развива в тая посока. Да прави това, което на него си му харесва, си му е готино да го прави. И то в един момент ще успее, нали, да го качи на някакво ниво на това, което той търси. Като цяло да качи гледане, да качи популярност и така нататък, да го поканят в компилация, примерно, или нещо подобно. Обаче, ако ние сме човека, който завижда, или се поставим в обувките на човек, който завижда, защото аз съм завиждал по принцип на хора от YouTube, Всеки е завиждал но сам. никога не съм ролствал. В смисъл, аз примерно завиждам на PewDiePie човек. В смисъл, газето прави някакви ебати простотиите и какво? Е така. Ти ако направиш, брат, простатията в България, много Къп хора ще с нахейтят. пари. Абсолютно. Абсолютно. Но ако Как ние ти сме би... човека, който наистина завижда много жестоко, тогава проблема е в нас и трябва всъщност на нас да ни бъде дадена посоката, към която ние трябва да търсим се развиваме. Единственият начин, по който, нали, единственият начин, по който можеш, например, да спреш да завиваш е просто, аз го казах, спираш да гледаш този човек или спираш да гледаш това, което прави, правиш собствените неща, игнорираш този човек и например, можеш да станеш, например, известен, можеш да станеш успешен. И представи си този човек да ти стане колега. Това се замисли също. Какво ще стане? Това ще е странно. Но може и да стане някой път. Никога не казвай никога, са казали Абсолютно, хората. абсолютно. Обаче, според мен, това, което ти споменаме между колегиалността, нали, че някой човек може да стане колега, или ще бъде много брутален провал, или ще бъде една много добра комбинация. Защото, нали се че ако ти станеш колега с този човек, който ти е завиждал, той може да се опитва да те спъва и да ти прави проблеми в работата, или това, което ви правите заедно, но има и варианта той всъщност да ти помага. И да Което разбереш след години, че аз за какво трябваше да завиждам, бе, човек. За абсолютно. да се замислиш, ти викаш, брат, май не трябваше да го правя. Май наистина не Абсолютно. трябваше да го правя. Нали, не трябва да се чувстваш, нали, в такъв случай не трябва да се чувстваш виновен. После трябва да разбереш, че може би нещата, които си правил преди, не трябва да ги правиш сега. Мисъл, оставаш миналото, например, ставаш си колега с този човек, помагате си и това е. Нали, може да, в повечето случаи трябва да му се извиниш за тези неща, защото той По принцип, човека да. помни. Той човека помни. Брат, като са се подиграли с труда, че няма как да го забравиш. В смисъл, Не, някак се ти не е сам лесно. видя, брат, като... Мисъл, пичове, сега не знам колко от вас схванаха, предполагам повече, но все пак трябва ви обясня. Примерът, който дадох е абсолютно личен пример. И е нещо, което на мен ми се случи с един човек. Аз споменавам имена, ако Да, искаш. няма, не, няма да споменаваме имена, той разбра кой е цял, както и е. Но като цяло беше много кофти и пичагата дори без да нито се извини, нито нищо. Просто препсува и си тръгна. И след това Да. беше едно този разговор не бе съществувал, което беше много, много грозно от негова страна. А друго нещо, Крис, е, че и при нас, нали, подрастващото поколение, т.е. хората между 15-18 годишна възраст, нещо от този род, които те първа започваме да занимаваме с YouTube и стримване и така Или нататък. изобщо с някакъв контент creation. Да, или като цяло с някакъв content creation, винаги много от хората, които реално и завиждат много и се опитват, нали, да се покажат, че могат да отидат над теб, въпреки че ти си вложил много голямо старание, винаги гледат да се изтъкнат, което е много, много, много грозно като цяло и е много глупаво, защото не може. Сега пак един личен пример. Едно газе, аз съм издавал на мъка с приятел. Да се видим как сме, какво правим, не сме се виждали това нова. Да. Тя мини
нали, там, на едни лошчета, решим да потренираме малко така. Нали, замазахте. Фенки, ако има нещо, инстаграм чето долу в описанието. А, да, така е. А, и като цяло, пичагата ми звънна да ми каже, че Дук, човек, който прави мега компилации, естествено, го е поканил да участва в негова компилация. Ти беше първият човек, или? Ами, по принцип, аз бях първия контент креатор. На който спомена. На който, на когото въпросният човек, за който говорим, се обади. Се похвали. За да се похвали. Да. И като цяло беше много грозно, нали, и на мен ми стана ясно, и на момчето, с което бях, му стана ясно. Аз бях с кокча, тъй че някакво да повъртам. И на кокча му стана ясно, защо това гази ми се обади точно на мен. Понеже, пичове, аз смея да твърдя, не знам дали Криш ми подкрепи мнението, но последният месец и гледаемостта скочи, и хората на стримовете скочиха, да. И популярността на SP Gaming скочи. Започва да скача доста нагоре. Абсолютно. И газето реши, че като ми каже, че е в компилация на Дук, някакси трябва да заболите. Ще ме жегне по някакъв начин. Но мен като цяло не ми пука, защото аз не искам да стане известен, защото някой, който вече си е скъсал газа от работа, ме е направил известен, като ме е вкарал в компилация. Защото, каквото и да си говорим, пичове, всъщност, дори в компилация на Дук, газето и да отидат някакви хора, тъй като видят стрима му на какво прилича, сега с извинение. Ама като... Например, ако е много зле качеството. Като казваме, например. Да. Като видят стрима му на какво прилича, според вас, колко ще останат? Е, това е... Ето това е нещо, за което или той самия дори не се е замислял, или абсолютно никой не се бе замислил. Защото... Той се е замислял, абсолютно. Ами, добре, явно има и хора, които се замислят. Но като цяло... Е много, много глупаво, брат, ти си мислиш, че можеш да жегнеш някого по този начин, само и само от една убита завист, човек. От една убита завист и после като се разчуе малко повече, т.е. разбира ти няколко души още, дали от мен, дали от самия него, е пак е много кофти, защото пак газето след това почва да скача на тия хора и то... За да се опита да се самозащити, защото са го хванали в много кофти крачка. Че реално прави всичко това само и само да се. Само и само да се опита да флексне, така да кажем, да се направи на интересен, че той едва ли не вече, щом го търсят за компилации, е тука те, пък всички останали сме тука те. Въпреки че. Action. О, Господ, ние сме някакви нормални хора. Да, като цяло. Но не е така. Не става така просто. Абсолютно не става така. И след това даже и от цялата тази ситуация да се базикаме, че след като той се скарал с някого друг, не с мен, да се базикаме, че ще напише дистрак и газета да би идва на стрима, да чуе това и да почне, и после да ми прави скриншот, защото как пише дистрак. Ами извинявай, ама... Можеш ли изчакаш да забравя, брат? В смисъл, че съм говорил за подобно нещо, защото иначе е много лесно да те хваним, какво си направил, пичага. Което не е добре. И да ползва лавчета като завистта е лошо нещо, което аз му казах още първия път, като ме обвините са ботвилвам. С 15 вилара. Нали? Макси, няма лойка. Ако някой са вил ботва, едва ли ще избере... Значи, 15! Значи имаме тук 1000. Тук имаме 100 хиляди. Нека да изберем 15. Няма да стане, просто не става. Именно. И той... По-интересно беше оправданието, което той реши да използва, като ми каза... Нали, че се ботвилвам с 15. Той в самия се бил ботвилвал с 15, които били безплатни в YouTube. Ама нещо тук нещо не е както трябва ми се струва. И тук и още показва завистта, защото при него като един човек, той иска да са ботвилни. В смисъл, него
го хваща отвътре, защото вижда, че има и хора от по-големи стримъри, които са бозвилват и примерно имат 300 човека в чата и 15 пишещи. Което вече Случило си е се, да. legit, което вече си е legit ботвил. А магазето си мисли, че като ми каже, че аз ботвилвам, че ми стане тъпо и, или че му кажа, че да, така е. И газе, че му стане топло, защото аз нямам, според него, аз нямам реални вилъри, нямам реални последователи, нямам реални хора, които ме гледат. Чудено нещо. Когато никой от вас, нали, който гледате на този подкаст, не искам никой от тук да се ви оботва. Защото това според мен е абсолютно много ламерско, според мен, много О, да. тъпо, много просташко. Просто, значи, не може да си... Добре, имам причина поради която му, например, не се случват нещата. Всеки път, почти всеки път може да не се случват нещата. Но трябва да отидеш толкова надолу, че да си купиш или да си вземеш фри вилбот, например, за YouTube или за Twitch или за някаква друга Не, социална бро. мрежа. Ами, някакси, какво ще усетиш? Нищо няма да усетиш. Смисъл, кое е по-хубаво усещането? Да имаш 100 вилъра, ама да не са истински, или да имаш 5, ама да са истински. Разбира се, че второто ще бъде по-хубавото. Разбира се, че второто Като е цяло да. по-хубаво. Логично е. Да, но като цяло газето си мисля, че като се ботвил, не, или като били мен в ботвил, понеже като имаш, нали, вилари, особено в Twitch, се качваш в листа, който е в брау секцията на Twitch и е по-лесно да те видят. Twitch вижда това. Twitch не са чак толкова тъпи. Да, но все пак те показват отгоре. Да, показват те, Пада ти но... ревенюто, но те показват отгоре. Каквото и да си Но говорим. едно нещо, което не е тъпо, може да не е Twitch. Хората не са тъпи. Те ще виждат, че имаш 100 хора. Никой не пише. Някакси те ще замислят и викат: ха, откъде ли има тези 100 човека, пък никой не пише. Интересно. А така. Трябва ти истински Шерлок Холмс ще да разбереш защо. Като Откъде са цяло. дошли тези хора? Абе, като сумирано, нали, съмари на то подкаст, пичове, просто, както казахме, завистта е лошо нещо. Не завиждайте на хората, правете си вашите неща и в един момент просто ще почне да ви се получават. А какво да правим, ако ние завиждаме? Как, например, да се излекуваме, така да кажем, от тази завист? Не ми е точно това, което казах и сега, брат. И ми Мисъл, просто. хващаш се да си правиш нещата, Късаш си газа, не например. гледаш събеседника какво прави и да правиш като него нещата и да Гледай в казваш чинията на събеседник. абсолютно Гледай гледаш и твоята твоята чиния. паница. А, така, както казали хората. Гледаш собствената си паница, не гледаш паницата на ближния. Защото няма смисъл, пичове, като цяло е глупаво да се завижда, нали, и то на човек, който познаваш, е най-глупаво да се завижда. Мисля сега, нали, както аз споменах по-рано, аз виждам на PewDiePie. Давай, ама PewDiePie не знаеш кой съм. Само него ми през оная работа. Него не го бърка. Но да ви каже човек, с който комуникирам 5 месеца активно. И знае Да се за тия 5 месеца, в които комуникираме, знае какво съм направил. Да ме е канил за видеа, да ме е молил да го хостна с тия моите ботвилове и така нататък е грозно. Така че пак повтарям, не завиждайте, правете си нещата, кефете си се. И в един момент то просто нещата ще си станат. Мисля, мен ми отне над 60-70 видеа, че да почне А малко някой... така да качваме. И да, като цяло това беше от този подкаст, пичове. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, естествено, не забравяйте да го харесате, да се абонирате, като ударите и към банката, да оставите едно коментарче какво друго сте видите от SP Gaming. Естествено да проверите и описанието за канала на Крис, за инстаграма на Крис, за моя инстаграм, за инстаграма на който, за инстаграма на SP Gaming. Абе, доста инстаграми има, така че просто идете и ги вижте. Фолонете, ако е някоя девойка, DM ми, DM Крис, знаете как е. И да, като цяло, аз бях Слави, с мен беше Крис, а вие бяхте SP Gaming, до следващия път и чао, чао!